Добре дошли в днешното видео. Днес ще играем някаква игра. Казаха Double Drift. Но съм добър на нея. Седем полиция. Майко виж, хеликоптер иска да ме гърми. О, не. Гръмна ма. О, шит. Ако ми пуши. Аз съм първи. Да, вот ще се свърза играта, който иска си. Чести игри, може да се абонирате за канала. И да лайкнете видео, нека съберем 100 лайка на това видео. И тогава ще има ново. И поне 50. Оле, как засечь. Оп. Так, окей. Сега ще умрем. Тоже хайна. Гръбната получена. На четвърто място съм. Чисто. Тук моето нещо. Защо го взех много и тъпо. Да мога тъпо. Искаме реклами за тия. Луканков. Луканка. Так, сме в колата. Видя с не стигам по момента. На телефоната надо не стигнат. Гледай си. Какой дрифтови прави. Ооо. Гледайте. Бум. Бум. Гром. Що това да дъжди? Подяволите не мога да разбера. О, не го мразя колата. Майко, хора, вижте колко съм бърз. Майко. Мрях. Ай, тук вече се едва не знам. Ще ме погребат. Пробията получа. Последно. И спираме с видеото. Защото вече почти се прибрах. Скоро може да има видео на Fortnite, очаквайте го. Мамка му. Хора, тук ще продължа нещо видео. Надявам се да ви е харесало. Ако не забравяйте да се абонирате за канала и да пуснете лайк бутона. Хора, а от мен...